Е, това е може би мястото във Франция, което ми харесва най-много. Снимал съм го десетки пъти. Ама... много красиво. Само вижте лозята как са подредени. Те не мога да се види. Всъщност... то оттам като се идва се виждат редиците като по конец и то опънат конец, за да ги засъдат. Уникални постройки тук. Е, тук вдясно е някаква фантазия. И вляво има много готина сграда, ама тук вдясно е нещо уникално. Пригответе се. Това е тук задната част. След 300 метра. Замъка в дясно, но той не се вижда, той е навътре там много. Но това е уникално. Това е Реймс, много добре знаете. С кия, ама аз съм го снимал. Аз съм го снимал много пъти. От тази сграда просто така красота. Толкова е разчупена и готина. И е много качествено построена, много качествено. Гледайте покрай прозорците, тухлите, не знам дали виждате. С такива едни по-особени, по-шарани. Абе, нагласено, много нагласено. Отклонете си надясно. Тук потът на това вътре. Но е я. Той не излизи. Добре. Ама топа излъзна. А, карай да, карай да се не види. Сега ще спре, ако светне червено. Копале нещастно, то баба някаква вътре. Финни мацки. Полицейската кола, къде се разминах с нея, каква мацка я караше, не е истина.
карайте, бе, карайте, не ме карайте да спирам. И къв готин Opel зави тука кабрио. Много интересен, за първи път виждам такъв Opel. Даже нямам идея какъв модел. Беше много готин. Зелено е и седима, не е истина. Готина детска така като паркче детско. Всеки такива катерушки. Това се вижда всъщност. Обичаме такива къщи с кула на ъгъла. Уникални са. Ето тук пак има паркче от лявата страна. България щеше да е застроено това. Огромен пясъчник. Тук не видяхме червеното и минахме на червено. Аз не е грал мръсно. Тук как се затворили да не мога се влиза в Макдоналдс и изобщо в този паркинг. Сложили са много ниски бариери. Само лека кола да влиза. Що не мина то с това си тронче? Ела ти нещастниците. Не е истина. Това е такова застрелено племе. Ух, какво е хубаво това. Аз на хичка бих си взел от тука. Така, ние от тук гоним табелките Брюксел вече. А,
карайте, бе. Ще караш ли? 3,4 км. Ах, купа на нещастно. Толкова тежък. Дал съм газ до дупка, ама това е лека кола. Ето тук тия тиквите сме ги снимали много пъти. Вещи тия глави, къде са ги наредили там. Оха. Айланд. Това беше Реймс. Много красиво градче. И така. Ай, весело и умното.